Здравейте, приятели! Дълго време не сме се виждали. Крайно време беше да се види все пак. Знам какво е вашето учудване. Да, брадата я няма. И с господин Ботев ще се видите сигурно чак на есен. Както и да е. Най-напред искам да ви пожелая да сте здрави, всичко да бъде наред. И съвсем спокойно да се справим с тая пандемия, която е настанала. А пък сега, докато сме под тая карантина, искам да кажа карантина, ще трябва да измислим някакви алтернативни методи. Както виждате, залепил съм се тук на стената една дъска. Надявам се да ме чуете добре, между другото. Акустиката тук може би е добра, сложил съм разни плюшени неща тук, ако може така да поглъщат отражението от стените. Знаете интерференцията, която предизвиква това неприятно ехо, което разрушава до някъде сигнала, който искаме да чуем. Както и да е. Това е обращение към всички, към 8, 9, 10 и 11 клас. Най-напред искам да ви кажа, че това, което правим в момента, не е ясно как точно трябва да се прави. Ние сме едва ли не пионерите в тази област. Тоест, от нас се изисква пълната отговорност, пълната самоорганизация, да успеем да се справим с този проблем, което според мен не е особен проблем, стига да сме здрави, разбира се. Колко ме в 21 век да се опитаме заради карантината да преподаваме дистанционно или съответно да учите дистанционно. Сигурно вече с другите преподаватели сте си говорили надълго и на широко как ще станат нещата. И може би сте забелязали, че при всеки е различно. Различно е, защото нямат строг регламент. Всеки му е възложена задачата, между другото така пише и в заповедта. И директорите, и учителите да проявят самоинициатива, самоорганизация и, разбира се, най-вече отговорност. Като това абсолютно означава, че се пренася и върху вас. Тоест и вие също трябва да бъдете толкова отговорни и самоинициативни, колкото и ние, колкото и хората от инспектората, да речем, от министерството дори и така нататък. Тоест, това, което се опитвам да ви кажа е, че ако си мислите, че в ученето от вкъщи е изключително лесно нещо, да, така е, но това не означава, че трябва да занемарите всичко и да кажете, че минете мета. Рано или късно, както ви написах, както говорихме по школото, рано или късно ще има някакви изпити, някакви контролни, някаква форма на оценяване, някаква форма на контрол, на присъственост и на каквото и да било. А също и рано или късно ще се върнем в училище и там така или иначе ще трябва вие да изкарате контролните изпитите и различните неща, които са ви нужни. Така че не дайте да пропилявате това време, в което сте вкъщи и така или иначе нямате кой знае колко какво друго да правите. Също не губите времето в градския транспорт и оправене, преобличане и така нататък. Може да стоите по пижама, ето аз съм тук по пантовки, няма никакъв проблем. Въобще няма за какво да се... Да губим времето за излишни неща, а по-добре да се съсредоточим към самия учебен процес. Както съм ви казвал не веднъж, в 21 век от интернет може да прочетете страшно много неща, на много езици, и на български много, и най-вече на английски. Споменавам ви много пъти, че на английски може да учите изключително по-ефективно, отколкото на български. Това ще бъде полезно не конкретно само по физика или телекомуникация, или който и да е там от предметите, а и по каквото и да било още друго. Да не говорим, че дори ще ви помня самия английски. Питайте господина Борса или другите колеги, които ви преподават. Това е възможно най-добрия вариант за вас. Но както и да е, аз ще ви давам моите лични насоки, лекциите по самите уроци, аз ще ви ги дам по този начин, чрез YouTube. Ако школото нещо забие, ако нещо стане и така нататък, следете моя канал и ще можете по този начин да разбирате какво ново сме взели, какво точно имам аз да ви разясня от учебника. Тоест все едно, че сме в час с едно голямо преимущество, че няма да се налага през цялото време да казвам тихо и така.